с подкрепата на А1. Докосвам до неговото творчество. Знам аз също. Може би не знаеш, Руси, но във Фейсбук страницата ни направихме едно запитване към така нашите потребители. Кое е любимото ви ретро чалга парче? Не знам дали сте изненадан или не, но ти присъщаш в зрителите, в зрителския топ 10. Силният поисмен за Руслан Маинов седи и ще кажа с какво присъстваш. С един дует издаден през 2020 година. Не е ретро вече, сега е 20-та година, ако вече е ретро. Година. Затова позволи ни да покая на сцената и другата ти дуетна половинка от този дует. Дами и господа, да посрещаме една от иконите на поп-фолка, Десислава! Добър вечер! Или пък нощ с луна безкрайна, ти ми шептеше с нежни устни нежна тайна. И чух морето, доказа ми, че нямаш име, ще те нарича мила моя. А те ли беше? Или пък нощ с луна безкрайна, ти ми шептеше с нежни устни нежна тайна. И чух морето, доказа ми, че нямаш име, ще те нарича мила моя. Скъпи мой, мили мой, имам много имена по света, но защо са ни кажи, теди в моите очи и без думи говори. Скъпи мой, мили мой, пак не мога да заспя, мили мой, колко време извървя, все си мисля за нощта, в която съм обичала. Десислава и Руслан Маинов! Давате ли си сметка колко деца са направили на вашата песен? Тя му вика... Не съм се замислила аз. Не, ми замисли се. Тя му вика мили мой, той вика мила мой. Водих класация някаква, но изтървахме бройките. Казвам, тя му вика мили мой, тя мила мой, накрая е мани. Заповядайте, седнете. Деска, страхотно изглеждаш. Умопомрачително. Благодаря. Умопомрачително. С фолк елементи. С фолк елементи. Аз отива ли между другото? Страхотно. Казаха, че съм роден за певец. Много ти тича паетата. Паетата, добре. Кажете ми историята на дуета. Кой ви събра? Историята? Историята. Историята. Кратката версия. Светло Заров, за когото говорих, да, вече написа музиката, аранжимента. Между другото, това е първата песен, която не ние сме взаимствали от други страни около нас, а в Румъния я откраднаха и я направиха тази песен. Платиха ли авторско право? Всички това питаха. Да. Няма ли да ги съдите? Няма ли? Кво да ги съдим? Ние бяхме толкова щастливи, че някой е посегнал. Ако трябва, ако мога да ги намериш, ги поканя да ги накръчме, да ги почерпя тези хора. Но беше много щастливо, много усмихнато. Иван Ангелов направи текста. И разбира се, клипа засне. Чакай малко. Да. Ето виждаме кадър от клипа. Клипа засне. Кой е, Руси? Магърдич Халваджиан. Това е враг номер едно на чалгата. Враг номер едно на чалгата за сне клипа. Даже тук някъде участва и брат му, Джуди Халваджиан. Как е враг на чалгата, като той е... Той е враг номер едно. Не, той е в основата на създаването на този... На този жанр. Я го кажи пак, извинявай. Маги, той? Ти си в основата на създаването на този жанр. С тези прекрасни видеоклипове, които си направил. Колко клипа има заснети ваши? Ами аз имам 4 или 5. С него? Да. Ти? Аз само този, защото бях от село тогава. А ти беше от село 5. Беше ми трудно да идвам до София. Той дойде ли там? Само от вас е направил 100 000 лева. 5 клипа по 20. Само оттам е направил. Деска, ти си ученичка на голямата народна певица Вълкана Стоянова.
Да. Която сама те определяше за своя наследница. Нека да видим какво каза тя за теб в едно интервю малко преди да си отиде. Ще просладявате сега. Много години сме се виждали. Ние имахме съвместни концерти. Тя дойде и ми целуна ръката. И ние продължихме да пеем. Които песни и казах, тя много хубаво ги изпя. Даже Коста Колев тогава каза, ето втората Вълкана. Тя има почти всички качества, които трябва да притежава една народна певица. Деси съжалява много, че не можа да... Не трябваше да оставаш народната песен. Как беше? Проклета да е... Малима проклета да е три клета. Там за една, която кута с закута. Тъс кутата с вдовицата, тъс... Ма тя така хубаво я пее. Тя, който аз бих я накарала да я изпее. Аз тогава и плаках даже, като я чух. Защото аз вече няма да мога да пее. Силният поисмен за голямата Вълкана Стоянова. Детска, развълнува си ли? Ужасни сте, мислех, че ще смеем. Аз като чуя Рачков и представям, че ще има мускулна треска от смях. Вълка. Аз съм трагик последно време. Не, каква е тази драма сега? Не решихме. Коя ти е любимата песен на Вълкана Стоянова? Много се разчувствах. Аз много искам... Може би трябва да направя нещо, за да разберат и младите хора, коя е Вълкана Стоянова. Направи. Защото наистина тя е певица от съвсем друго време. Няма такъв глас, уникална легенда. Тя е... Нейният глас е като инструмент, който... Не знам, не мога дори Кога да го опиша. Коя не е на песен ти е любима? Жена Лайди Обериана. Моля те, запеем малко. Ма така, като те гледам, дали да не изпее Димитър Карагемия. Може и не е. Дай Димитър. Дали ще ми дойде глас сега? Ще дойде. Чакай. Де си. Да стана ли аз? Зми този, че ще ти се го пуснат неко. Така ли? Да. Не съм пяла от години. Димитър Карагемия. Абе, Деска, как я изпя? Скоро ще имам шоу посветено на фолклора. Много от поп-фолк дивите всъщност сте учили народна музика. Помага ли това? Аз специално не съм учила народна музика и изобщо музика не съм учила. А ти пееш много народно? Просто съм закърмена с тази музика от моите баби и дядовци. И всъщност това е стила, с който аз започнах. Смея да кажа, че помага. Народната музика изисква доста техника, която после помага да пееш всъщност каквото си поискаш, ако трябва да бъда честна. Кой превърна според вас думата чалга в мръсна дума? Според мен... Така... Аз не мога да взема участие, не знам. Ти се дистанцираш. Не знам какво да отговоря. Може би хора, които не умеят да се забавляват. Да. Които са така по-тесногради, по-свитички да. И по... Брате Халваджиан, да. И хора, които... Те са свити, тесногради, не плащат, хора, които... но снимат и взимат. Хора, които не могат да бъдат толерантни, може би такъв тип хора. Защото да. Човек трябва да бъде толерантен. Ако нещо не ти харесва, не го слушай. Естествено. Но няма нужда да бълваш. Да бълваш змии и гущери. Да. Защото има други, които го харесват. Ама естествено. Дами и господа, малко по-късно Деслава ще ни зарада с мини-концерт с едни от най-големите си хитове. Но в момента имате подарък от продуцента. Заповядайте.
средата, подарък от продуцента Маги Халваджиан, той рядко всичко дава. Всичко казано до тук ли? Какво казвате? Всичко казано до тук. Той може би получав... не е знаел какво ще се каже. Не, и други неща ще кажем. Получавате по две бутилки италианско просеко, произведено в Италия лично от Маги Халваджиан, Оро Кьяро и Оро Кьяро Розе. Стана му мило, скъпи мой, че преди 21 години ви е снимал клипа към песента, която казахте, и вика, той път ще дам две. Силни аплодисменти за него, заслужава, защото живота е хубав. А вие, скъпи зрители, ако някога, кюто така ми го въртите, не мога да го хвана вече, върнете малко, бе. Ако някога сте пели побелях и устарявам, или ой, тигре, тигре, ох, бъдете тук веднага, защото забранено шоу продължи, така че останете с нас.